Даже, ако ме питаш мен, в момента много голяма част от жените са мъже. Да, това е така. Наистина. В смисъл, аз това, което виждам около себе си, и приятелки и така нататък. И генерално това наблюдавам. В смисъл, никой не иска да поема отговорност за нищо. Това е така. Аз съм феминист, защитавам жените, живеем в женски свят. И знаеш ли какво става? Съм свидетел, примерно, на приятели около мен, които връзките им не са се получили и винаги това, което съм забелязвал в първичните ми разговори с тях, когато те дойдат да се оплакват, казват те жените, и когато аз съм им казал защо не се вгледате в себе си, може би проблема е в теб и така нататък. И много малко след това вече те не са ми приятели. Ти така си ги чистиш. Ето, това е чистка. Чистката. Да, така се доказват твоите истински приятели. Да,